Здравейте! Сега ще ви покажа най-готените голове, които съм вкарал сам. Ето вижте. Така. Да, този гол беше много як. Казвам ви. Това съм вкарал скоро. Вижте. И беше и бразиле. С Неймар Джуниор. Да, на дуспата. Да, той беше добър гол, вижте. Зилов ще бие на там, но бие на там. Сега ще ви покажа да видя какъв е този. Да, този беше як. Вижте. С Ибрахимович. Да, този беше. Как го измалих вратари. Сега ще покажа този гол. Да видим какъв е аз, защото знам кои са. Да, този беше, ето този с Неймар. Вижте само колко яко го направи Неймар. И това ако беше гол, ще бъде много яко. Я да видим какъв е този. Не знам. Това беше добро. Я виждам. Ето. Я видим. Този не го ли показах? Да, това беше много яко. Вижте. 2 пъти. Реал Мадрид срещу Рома. Аз съм Реал. Този беше много як гол. Вижте само какъв гол. Неймар, пак. Вижте. Много як гол. Да видя. То ще бъде продължение на само 4 минути. Добре. Гол. Вижте отново. Или не. И клипът свърши.